това видео ми се иска да поговоря за това какво е ултрапреработената храна и как може да я разпознаваме. Класификацията нова, в зависимост от степента на преработка на храните, ги разделя в 4 основни групи. И сега ще се спра по-отделно на всяка една от тези групи. Първа група са непреработени или минимално преработени храни. Като това са храни, при които тяхното състояние или е непроменено, или са претърпели преработка, като премахване на някои от неядливите им части, варене, печене, сушене, пастеризиране, стриване, охлаждане, замразяване и други. Като примери за такива храни са житните продукти, плодовете, 100% плодови сокове, зеленчуци, мляко, месо, риба и яйца. Във втора група влизат така наречените преработени кулинарни съставки. Или това са продукти, извлечени от непреработени храни или други източници, чрез процеси като стриване, пресоване и други. Такива храни са султът, меда, захарта, растителни мазнини, оцет, масло и други. В трета група влизат така наречените преработени храни, които са произведени чрез добавянето на продукти от втора група към продуктите от първа група. Като те могат да съдържат също така и стабилизатори, консерванти, антиоксиданти и други, за да могат те да издържат по-дълго. Пример за такива продукти са консерви, плодове в сироп, различни видове преработено месо, сирене, ядки с захар или сол, някои от видовете хляб и други. В четвърта група влизат така наречените ултрапреработени храни. Като разликата с преработените храни е, че тук това са готови за консумация, пиене или затопляне продукти, чието съставки са създадени в лабораторни условия или са извлечени от хранителни продукти, както и от различни цели храни. Те могат да съдържат, освен различните консерванти, които са типични и за преработените храни, също така и отцветители, подсладители, емулгатори, овкусители и други. Като целта на това е тези храни да бъдат вкусни, да имат дълъг живот на щандовете. Също така производителите на такива продукти залагат на привличащи вниманието опаковки, на сериозни рекламни кампании, въпреки доста широката консумация от някои потребители на такъв тип храни. Други хора предпочитат да избягват консумацията на ултрапреработени храни поради ред причини. Как обаче тези хора могат да се ориентират кой продукт на пазара е ултрапреработен и кой е просто преработен? Храните, които може да намерим в различните супермаркети и имат на етикетите си съставки като вкусители, отцветители, спадат към някои от тези категории, са бисквити, сладкиши, газирани напитки, наденици, готови за ядене или затопляне замразени ястия, както и разтворими супи.